Здравейте, скъпа публика! Добре дошли на финалното представление за тази учебна година на Театър Фантастиш към профилирана гимназия Константин Фотинов. Днес водещи ще бъдем ние, Гергана Кючукова от 9 Б и Теодор Борисов също от 9 Б. В навечерието на дългоочакваната лятна ваканция, специално за вас ще представим пиесата «Панелен рай 13», преведена на български език. С нея театърът ни спечели второ място на театралният фестивал «Завеста се вдига за немски език» в град Бургас. Това обаче не е всичко. Подготвили сме ви и няколко дребни изненади, с които се надяваме да ви зарадваме и да ви накараме през следващия един час да се отпуснете и насладите на нашите актьори. За тази цел ще ви помолим да изключите звука на мобилните си телефони. Благодарим! А сега да представим нашите официални гости. Госпожа Росица Иванова, началник на регионално управление на образованието София област. И госпожа Албена Ихтиманска, директор на Общинска библиотека. Даваме думата на госпожа Венета Симичийска, директор на профилирана гимназия Константин Фотинов. Добър вечер, уважаема публика. Благодаря за това, че уважихте Театър Фантастиш. Това, което остава неизменно и вече 15 години се случва, нашия театър е част от историята на Националния театрален фестивал за ученически театър на немски език със своите призови места. Това, което също се случва вече 15 години, и за поредна година нашите актьори ще добавят в филмовата лента и нашата алея на славата. Това е приза за второто място от фестивала в Бургас, както и грамотата и прекрасната статуетка, която те получиха тази година от началника на регионално управление на образованието София област с награда за театрална трупа на годината. Благодаря, госпожо Иванова, за това, че оценявате труда на нашия театър. Нашите актьори много леко и с чувство за хумор, с изключителна творческа енергия успяват да се превъплътят в техните роли, но абсолютно огледално на това те променят себе си. Те стават все по-осъзнати и все повече се докосват до своите мечти. И би било чудесно, ако ние като хора, гледайки поуката в тази театрална постановка, можем да го се отнесем към себе си и наистина да направим нашия вътрешен свят по-добър, така както нашите актьори го правят. И стават все по-свободни, все по-спокойни да се изявяват и все по-можещи в реалния живот. Онова, което се променя, което винаги ме изумявало, е, че театър винаги успява да направи още нещо, да добави още нещо към своето майсторство. И напоследък това е в много аспекти, както в звука, в осветлението, в декорите, в костюмите, което е и благодарение на това, че нашите театрали, ръководители успяват да спечелят проект по национална програма заедно в изкуствата и спорта. Така че, благодарение на това, ние имаме тази възможност. Постановките стават с все по-професионален характер и все по-майсторски. Надявам се да ви достави истинско удоволствие тази вечерната постановка. Приятно гледане! Благодарим за прекрасните думи, госпожо Симичийска. Благодарим на вас, уважаема публика. Тук днес са нашите семейства, приятели, колеги, ръководството на гимназията, привърженици,
Хора, които винаги ни стискат палци и се надяват да се върнем живи и здрави от фестивал и по възможност с още една награда. Вие ни помагате през цялата година с каквото можете. Изпращате ни и ни посрещате след поредния фестивал. Вашата подкрепа и аплодисменти са от изключително голямо значение за нас и сме ви много благодарни. А сега да аплодираме и вас. Благодарение на читалище Отец Паисий за гостоприемството и подкрепата. Да създадеш пиеса и да излезеш на сцената не е лесна работа. Да, това са много репетиции, учене на реплики, полагане на усилия. Понякога се чудя какво ли им се върти в главата на тези актьори. Как се справят с всичко това? Ами, нека разберем сега. Каква беше учебната година и фестивалът в Бургас? Кой какво си спомня и как се е чувствал? Вижте сега в това кратко филмче. Това е публиката там, вашите родители, вашите приятели. Какво бихме искали да им кажем на тях? Здрасти, мамо. Здрасти, тате. Да, аз никога не съм излизала преди това на сцена. И си мислих как съм изпуснала супер много в 12 клас, просто защото ме е било страх да излезла на сцена и да се опитам да направя нещо. И не ми се е занимавало, примерно. И вие ми звъните така един ден. Госпожа Митрева, седи, приятели, поливам изпит. Не знам дали съм го взела, но го поливаме. И ми казва, ами, искаш ли да участваш в театъра? Трябва ни човек и аз си викам, какво имам да губя? Нищо. Само имам да печеля нещо. И викам, да. Ти много бързо свикна с цялото нещо. За 10-15 дни влезе в тая роля и то влезе така се едно я играеш цяла учебна година. Това беше много изненада за нас, честно. Толкова бързо си научи реплики. Аз не се възхищавам. Просто това беше нещо... Имайки предвид вие колко бавно се научите вашите. Притеснена? Има ли притеснение, момичета? Традицията е спазена. Имаме харес твоята реакция на това видео, дето ви питах притеснени ли сте и всеки вика не. И Бубица само не си спали. Притеснение? Не. Всички не викат. А Бубе? Само не сме спали. Това беше най-искрената реакция според мен, която получих от тогава ви разпитвах. Всички иначе въобще не са притеснени. Бяхте ли притеснени тогава? Малко. Не сте 5 секунди преди да започне. Само малко преди, не бих казала, че бях притеснена вечерта, но така леко нерви от вълнение, но... Значи нерви, стара се с вашите? Не. Малко по-дълго ми отне да заспя. Зад сцената, точно преди да започне 5 секунди, нали аз първо излизам с Криси. И аз вече тотална паника съм. Край, аз не си знам сценария. И почнах да скачам, махнах си обувките и почнах да скачам тогава. Това успокои ли сте? Да, след това си излезнах и всичко си беше окей. Аз съм спомнена. Да. Вие бяхте яли брауни зад сцената? Да, между актовете. Да, ли си? Вие сте си били публика на собствената пиеса. Само че беше публики брауни. Борко ти беше ли притеснен? Ти също си за първо година 8-ми клас. Как въобще беше за тебе? При дните водещи до това, не. Ама иначе един час преди сцената почнах да се притеснявам. Зад сцената почнах да танцувам, да се успокоя. Каквато и да е хореография, какъвто и да е жан, всичко почнах да танцувам, да се успокоя. Аз като видях нашите там и бали на нака. Да, бали там, детето ми е на сцена. Някаква колежка поканила там да ми покаже колко съм добре.
Викаш се сега да си изложа и бабата, и приятелката. Направо беше... Аз гледам една лампа, защото загледаме се в публиката и вече край всичко забравя. И ти виждаш бабата. Дори да не е там вече, само вижда баба и майка и. Лизи, как беше цялото с теб? Ти след пиесата много интересен коментар направи. Значи аз бях много притеснена и точно в един момент ми се върти в главата. В Бургас, като бяхме, и нали имам една реплика, Deutschland ти правя така, и само виждам как ръката направи Deutschland. Баби си слага ръката на рамото ми и само прави. И аз още дълго. И поглеждам към публиката, публика няма. В смисъл прожекторите. Не сме играли на плазата. Да изчезва. Не бяха толкова ужасени, че да напуснат. И беше много неповторимо преживяване. Наистина много се радвам, че ми се случи и че се изправих срещу сценичната си треска. Защото аз имам доста голяма такава, много се притеснявам от хора и да говоря пред тях. Дали нещо ще забравя, дали нещо ще преповторя, аз да си казвам репликите и просто си отварям устата, те излизат и след малко почвам да си върта в главата, дали съм казала 2 пъти една и съща реплика. Обаче реално е много хубаво усещането и вече като е минало всичко и като усетиш емоцията и като разбереш какво си направил и е много хубаво. И се чувстваш и много горд от това целият състав, как се е представил и просто усещането на сцена да сме всички задружни заедно и примерно някой си забрави репликата, пък ти му подскажеш, защото сте прекарали толкова много време заедно в репетиции, просто е много изпотяващо. Изглеждате големи свежарки, все едно не сте пътували 5 часа. О, не, станахме само в 5:30. А ти какво ще кажеш, като имаш опит като ученичка в театъра и сега от другата страна като учител? Аз много им завиждам. Искрено. Много. Много ми се играе. Даже като отсъствате, ми е гадно, де. Наистина ми е гадно, като някой отсъства. Даже се ядосвам понякога. Обаче пък като ви замествам ми е много приятно. Като замествах Габриел, много ми беше забавно. Сега ми е по-притеснено, отколкото преди. Преди като ставах на сцена, там, като на Лиси, излизат и репликите на Витата лента и приключваш и просто даже така минава с 2 секунди. Сега сме долу трите. Треперим да не си забравите някоя реплика. Как ще ви подскажем? Какво сте ни гледали на Бургас? Защо не сте ни гледали? Постоянно правихме така, никой не говореше високо. Особено госпожа Попова, постоянно правиш. Значи аз видях табелката по едно време и табелката видях само един път обаче аз. Също много като се чуваш. Чуваше се джоба на... Да, беше малко шумно. За звукови ефекти беше. А ти притесняваш ли се преди представление в Ралкова? Както винаги. Аз като че ли първите години много повече се притеснявах преди представление. С годините като че ли имам усещането, че съм по-спокойна и по-уверена в вас фактически, защото много репетираме и накрая всичко се получава. Не знам, аз си спомням един момент, като закачахме на Бургас отзад блока. Връзвай тук! Връзвай! Ами да, защото това притеснение там дойде от липсата на време, защото там трябва всичко да стане за 15 минути. И репетицията ни е половин час, ние този половин час там го използвахме само за да си нагласим сцената. Ние не сме репетирали на практиката. И аз казвам спокойно, госпожа, спокойно. Но днес ми е най-спокойният ден. Логото говори всичко. Логото говори всичко. Кое е лого? Това. Ето това. И чакай цак. Опа. Мисля ти, не можеш да излезнеш от роля. А
тази година имаше импровизационен театър, обучение по импровизационен театър. Как ви се видя? Страшно. Малко страшничко беше. Много приятно. Защото е на немски. Да. Забавно беше. Забавно, да. Забавно, но при нас като че ли самата група беше малко по-замряла. Така никой не искаше да се включва. И ние с Алекс буквално бяхме в една група и участвахме. И вие бяхте най-активни ли? Да. А при нас Борко се представи добре. Като се има предвид, че 8-ми клас още нямат опит с езика, така, да импровизират на чужд език, това си е доста сериозна задача. На Алекс бяха казали и то момиче от Варна, Бургас, къде? От Бургас. Тя беше 12 клас. Тя беше, да, имаше сертификат. Тя ми каза, че имат все едно сертификат. И трябва да играем някаква сценка отпред. И това момичето, където беше в 12 клас, ми вика, айде, ти ще говориш. Аз викам, аз съм 8 клас, аз също не съм. И нали, тя само така ме поглежда. Ти не си 8 клас. Така 8 клас не говори човек. Не, аз съм 8 клас. Ти наистина много добре говори, много добре се справи с... почти никакви грешки не прави, много свободно си говори. Даже на мен това много добро впечатление ми направи. Тя Алекс беше на 3 точки от национален кръг на Олимпиадата, не можа да... Тя беше класирана. Тя беше предложена за класиране. 3 точки я препънаха и не можа да отиде. Но нищо, идва следващ път. До година. Да. Ние пък с Лизи и с Хриси, аз имах чувство, че Хриси си играе ролята независимо в каква ситуация. И казва, ти си, не знам там, някаква жена. И тя веднага сика. Тя почва да играе сика. Те няма любително друго. За репетициите почти нищо не казахте. Здравейте! Коя си ти? Аз съм Йовка Паралиева. Живея в Парадис Драйцен. Последвайте ме, моля. Досадно ли е да идва всеки петък? Скажете си. Приятно ли е? Не, чак толкова. Не, приятно. Не чак толкова досадно, да. Отначало, когато още не си знаем толкова репликите, още не е чак толкова интересно, но после като почнем да го играем, на мен ми е лично много интересно, защото аз много обичам и да гледам отстрани. Се радвам. Was redest du da, Prada? Barock ist elegant pur. Du hast einfach keinen Geschmack. Stell dir. Коя роля по-ти харесва? Тази или миналогодишната? Миналогодишната беше кратка. Тази със сигурност. Що? Ами не знам, мисля, че повече мога да вляза в тази роля, като Йовка. То даже май да ти е роля. Боби, чакаш този Не знам, просто ми допада самия персонаж. И нейните желания. Не особено, ами... Теб никой не те пита. Und was ist mit deinem Plan, eine Tür zum Balkon zu haben? Mama, wir haben nicht mal einen Balkon. Дари, ти? Твоята роля? И на мен ми допада, знам, обичам да се заяждам да посвирам. Допада ми, да. Ама отначало не ти ли беше малко чуждо? Да, беше ми малко трудно да се вкарам в тази роля, но то постепенно вече ми свикнах се. Вече се отпуснах че ли по-лесно стана. Този стил на Прада, той не ми се вижда много твой стил. Черните дрехи. Макар че трябва да кажем, че половината неща Дари сама си ги донесе. Веригите, панталона. Само едно илече ти дадохме, дето го намерихме случайно всъщност. Ама иначе отгоре додолу тя се оборудва, намери си вериги, ланци, там всичките други аксесуари. Само едни шипове ми. На мен ми беше най-приятно сега, като си получихме сценариите наново, на български и импровизирах. А защо на български? Тук може би време да загаднем малко на публиката на български. Какво му е по-различното? Сценария. Немски студент говориш на български. Немец говориш на български. Много се смях, като го слушам. Просто ми е много смешно. Какво да го говоря?
Малко, моята баба малко така. Мисля, че баба ти ще Значи съм го нагласил. Само понякога. Не точно, ти говориш малко по-развалено. Ние не изпращаме един абитуриент тази година. Нали, не че Бубито не я изпращаме, но тя много така за кратко се включва, докато Боби вече 5 години е в този театър. Има ли тъга или викаш, оф, най-накрая? Ами, не, малко ми е гадно, но... Приятно ми беше тези 5 години и ако може щях да продължа, но... Е, тук ми дрежа тая малко от страните. Това е буз за какво тук е? Да. Айде да сложим. Това е така окей, или долу да режем? Оператора. Оператора, да. Здравей. Ето това е оператора тук за камерата, човека. Айде, хора! Театър Фантастич! Аплодисменти още веднъж за нашия състав. Оказва се, че най-хубавите спомени и весели моменти са именно от фестивалите. Гордостта от представянето не само на групата, но и на училището и града ни е чувство, което трудно може да се опише. Смятаме, че нашите актьори заслужават да стъпят на колкото се може повече сцени. Затова възнамеряваме занапред да участваме и на други театрални фестивали. Финансирането на такива участия обаче не става на собствени разноски. Затова в края на представлението, който желае, ще намери кутия на входа на театралния салон за подкрепа на театъра. А сега вече е време за театър. Тази година в състава има ученици от 8 до 12 клас на немските паралелки. И това са Александра Иванова, Борис Тосков, Дария Георгиева, Елизабет Теофанова, Ина Игнева, Марина Димитрова, Габриел Иванов, Християна Христова, Борислав Олев. В последния момент на помощ ни се притече и един почетен член на театъра. Мислиш си, че си приключил с училище с театър, но се оказва, че те не са приключили с теб. Той трябваше да седи долу сред вас, но ще излезе на сцената за поредната си роля. През годините е играл какво ли не. Ученик, дядо Коледа, баща на 3 деца, а най-известните му превъплъщения са на робота Робоштайн и на злия хакер Мета Стофел. Сърдечни благодарности, че ни спасява за пореден път, отправяме към Йордан Тенев. А сега на сцената да посрещнем Театър Фантастич и пиесата Панелен рай 13. Приятно гледане! Сике, значи сега искат да ремонтират целия ни блок. А знаеш ли какво означава това? Ще има прах и мръсотия, казвам ти.
О, Марийки, ама разбира се, че знам. А ти чули, че иска да ни ремонтират и покрива? Да? Толкова години е издържал, а сега... Леле, какво разхищение! Да, а всичко е толкова скъпо, наемът със сигурност ще скочи. Да. Казвам ти. А дали всичко това е толкова необходимо? Абе, Марийке, ти усети ли парното миналата зима? Почти не топлеше. Може би санирането все пак не е чак толкова лоша идея. Ох, Сийке, ти с твоя оптимизъм. Може пък и да има полза, ако най-накрая усетим парното през зимата. Но все пак този шум... Абе, кой знае кога ще започне всичко и до кога ще продължи? Чух, че продължава месеци. Месеци. И къде тогава ще намерим тишина и спокойствие? Ще настъпи хаос, казвам ти. Как ли ще реагира на ремонта Урзула, вдовицата на Петър? Урзула ли бе? Тая немска педантка! Тоя конска паци! Тя е една прашинка да види по стълбите и се оплаква, да не говорим за шума. Това ще бъде интересно! Добър ден! Извинете, това ли номер 13, Бог? Аз съм Вълчо Далаверов, новият домоуправител. Ау! Новият домоуправител? И как ви беше името? Вълчо Далаверов! Я, гледай ти! Заповядайте, господин Далаверов, на точното място сте. Тък му говорихме за ремонта. Каква суматоха ще настане? Разбирам притесненията ви и със сигурност ще бъде предизвикателство, но аз съм тук, за да ви помогна. Амбициозна задача сте си поставили, господин Далаверов, даже много амбициозна. Ето ги и съседите. Дойдохте тъкмо на време за събранието. Така, скъпи съседи, да ви представя нашия нов домоуправител, Вълчо Далаверов. Не може да бъде. Лела Сийка знае всичко преди нас. Голяма клюкарка е. Не говори толкова силно, Прада. Дръж се прилично и не ме излагай. Мамо, ти без това сама се излагаш. А знаете ли колко време ще отнеме ремонтът? Планът е да не се работи всичко наведнъж. Това означава, че в даден момент само една част от сградата ще бъде засегната и така няма да има шум и мръсотия навсякъде. Това звучи много добре, браво. Да, наистина. Много хубаво. Но какво ще кажете за целият този буклук? Не искаме да се задушим в прахоляк. Ами да, Леля Урзула е напълно права. Определено ще е мръсно и твърде шумно. Аз лично ще следя всичко да бъде изрядно. Пък и ако имате някакви специални искания, не се колебайте да дойдете при мен. Това всъщност звучи доста добре. А вие тук, в нашия блок ли ще живеете? Да, точно така. От следващата седмица ще бъда тук, на третия етаж, и ще бъда винаги на ваше разположение, ако има нещо. Пък и така ще можете да ми платите. Веднага, щом получа цялата сума, ремонтът ще започне. Това е нещо ново. Домоуправител, който наистина е на разположение. Може би няма да е толкова зле, колкото си мислех. И цената е наистина тази, която сте посочили в договора. Така ли? Разбира се. Дано, ама надали. Както често оптимистично казват в България. Сега вече съм сигурна. Тука нещо намирисва. Няма как да е толкова ефтино. Аман пък от тебе, бе, Урзула. Веднъж да ни се случи нещо хубаво, а ти искаш всичко да прецакаш. Да не би да имаш проблем с доверието. Ние вече подписахме договора. Няма връщане назад. Добре дошли при нас, господин Далаверов. И ако някога имате нужда от съвет, знаете къде да ни намерите. Ние сме Сийка и Марийка. За нас няма скрито покрито. Да, благодаря. Непременно ще се допитам до вас. Много се радвам, че ще работим заедно и съм сигурен, че ремонтът ще удовлетвори всички ни. Пък и, между другото, поръчах нова табела за блока. След санирането той ще се казва Парадайс 13, защото тук всичко ще бъде прекрасно като в рая. Парадайс 13! Рай 13, това звучи толкова луксозно. Рай Парадай.
Ясно ми е. Дано санирането не продължи твърде дълго, така че накрая да сме все още живи, а не наистина в рая. Ти точно няма да идеш в рая. Вълчо ще се справи, Майя. Да бе, ти да видиш. Май все пак ще стане работата. Видя ли колко доволни бяха Паралиеви? Ау, да. Йовка, майката, при нея всичко трябва да бъде последния писък на модата. Да, а ти чули писъците им с нощи от апартамента? Йовка и дъщеря и брада постоянно са на нож. Все се карат. То за това мъжът и Генчо стана тираджия и се прибира само на високосна година. И то не винаги. Ама Йовка няма да има нищо против, докато той праща пари. Добър ден, добър ден. Добър ден, добър ден. О, младият немски студент, който учи български. Напълно съм отчаян. Може ли ремонт започва сега, кога живее тука? Шум в блок много силна. Всяка сутрин в 6 по стълбище се блъска, врати тряскат, кучета лаят. Вече почти не мога да спи. О, Боже мой, младежът си иска спокойствието. Не става въпрос за спокойствие. Просто е прекалено шумно и за мен проблем. Особено сега в сесия. Вчера някой местил мебели в един през нощта. Сигурно е била Йовка. Тя постоянно пренарежда апартамента. Но това не е всичко. Почти всеки вечер от съседния апартамент се чува силна фолклорна музика. Това не се търпи. Дори мисля, че някой играе хорор. Хоро, младежо, хоро! Ай, за първи път чувам. Както и да е, вече трябва да си ходя. Приятелката ми ще дойде на гости. Довиждане! Довиждане! Приятелка! Той има гадже! Ама Сийке, силна фолклорна музика от съседния апартамент. Това не е ли твоя апартамент? Как ще е моя апартамент? Не е моя апартамент, не. Леле, майко, забравих да изключа ютията. Трябва да тръгвам. Тръгвам. Я, гледай ти, тук се случва нещо, за което аз не знам. Непременно трябва да разбера каква е тая работа. Защо всичко е толкова трудно в този жилищен блок? Такава красива страна, а и хора също са толкова мили и дружелюбни. Само тук, в този жилищен блок, живеят разни странни екземпляри. Непрекъснато ми лазят по нервите. Особено госпожа Сийка. Леле, какъв шум! Феликс! Скъпа! Здравей! Радвам се, че си тук. Аз много се радвам също. Не мога издържа вече. Този шум мен побърква. Ма пак ли тази съседка? Да. Ма какво се случва този път? Всеки ден нещо ново. Минала седмица пробива дупки с бормашина денонощно. С бормашина? А сега празнува всеки вечер. Не мога, учи нито спи. Феликсе. Май трябва да свикнеш с българския начин на живот. Казваш, че от няколко дни се чува бормашина. Да. Може би жената има основателна причина да празнува. Ако е ремонтирала жилището си и сега е приключила, това е напълно основателен повод за празнуване. Говори ли вече с нея? Да, попитах я. Госпожо Сийка, може ли да намалите музика? И тя кимала с глава да намаля музика. Но нищо не се е случило, въпреки че тя се съгласила. Дори музика станала по-силна. Дум,
Купили си даже тапи за уши, но и те не помогнали. О, горкичкият ми! То тя просто е кимала с глава. Да. Ма това на български означава не. Добре, как така? Помисли си сега. Замисли се. Може би просто трябва да се преместим в Германия. Там няма такива проблеми. В Германия има ред. Пък и освен това, винаги ми е била мечта да живея в Германия. Какво говориш, скъпа? Да, аз дойдох в България като бежанец. Не иска да се връща обратно в Германия. Ето пак чува ли? Отива да си поговори сериозно с Сейка. О, Феликс, каква изненада, какво става? Добър вечер, госпожо Сейка. Добър вечер. Извинете за безпокойствие, но ваша музика. Ами, аз я чува прекалено силна всеки вечер, а трябва да се концентрира върху работа в университет. И честно казана, това е малко трудно. О, музиката значи? Да. Ами знаеш ли, аз я слушам за да се отпусна. Съжалявам, ако ти преча. Ние българите просто сме по-страстни и темпераментни, нали ме разбираш? Разбираш ли ме? Да, разбира, но може ли да е малко по-тиха? Добре бих могла да опитам, но тази вечер имам един специален гост. Гост? Гост, да. О, ами, аз не иска любопитство, аз... Слушай ме, Феликс. Той е кандидат за депутат. Важен човек. Теньо Мишоков. Скоро ще стане голям политик. Сега искаме да отпразнуваме предизборната му кампания и той очаква известно забавление. Забавление? Да. Имате предвид... Точно така, млади му човече. Малко подкрепа за бъдещето на България би било добре, нали? Да кажем, че не само народната музика му харесва, а пък аз също имам нужда малко да се пораздвижа. А това включва и музиката. Без нея би било доста скучно. Разбира, аз не си представял, че... Скъпи мои, животът е пълен с изненади. Но не се притеснявай. Тази вечер ще намаля малко музиката. Но само тази вечер. Само тази вечер. Може би е по-добре да свикваш това. Аз доста често ще бъда тук. Сещаш се какво имам предвид, нали? И ако някога имаш нужда от помощ при изучаването на българския език, аз съм тук. Благодаря ви, госпожо Сейка. Надявам се, аз не пречи прекалено много с мое учене. Не се притеснявай, Феликс. За мен е удоволствие. Чао! Чао, чао! Слава Богу! Това е всичко, което искам! Кой би предположил, че спиране на ток може да е толкова хубаво? Деца, ремонтът е нашата златна възможност. Най-накрая ще мога да обзаведа апартаментът ни в стил барок, както винаги съм си мечтала. Уау, мамо, това звучи фантастиш! А дали може да си сложим златни завеси? Ама разбира се. Сериозно ли, мамо?
Барок! Та ние живеем в панелка, не в някакъв замък. А и честно казано, по-малко лъскав кич би ни се отразил добре. Какво говориш, Прада? Барокът е върхът на елегантността. Ти чисто и просто нямаш вкус. Представи си, че тук има разкошно позлатено огледало, а на тавана огромен полилей. А това, че искаш да имаме балконска врата. Мамо, та ние нямаме дори балкон. Това ще бъде врата към въображаем балкон. Малко лукс никому не е навредил. Генчо ще ме разбере. Той знае за какво мечтая. Здравей, Генчо! Здрасти, Йовка. Какво става? Излязох малко почивка. Скъпи, слушай сега. Имам страхотни новини. Ще санират блока и най-накрая ще мога да осъществя всичките си барокови идеи. Кристални полилеи, златни стени и балконска врата. Балконска врата ли? Ама ние нямаме балкон, Йовка. А и това с барока не е ли малко прекалено? Генчо, не бъди толкова разумен. Това е моят най-голям шанс. Валентино също намери идеята за чудесна. Нали, маме? Да, тате, ще бъде превъзходно, ако домът ни прилича на дворец. Тате, моля те вразуми, мама. Нямаме нужда от дворец, а просто от нормален дом. Добре, Йовка. Ще видя какво мога да направя. Но не забравяй, че трябва да бъдем и реалисти. Реалисти, Генчо. Аз мисля само за красотата. Един дом трябва да бъде оазис на лукса. Да, оазис на лукса, насред панелката Парадайс 13. Ох, Прада, един ден и ти ще разбереш моя вкус. Може би, мамо, но до тогава предпочитам да се придържам към обикновените неща. Отивам да си хвърля един душ и после си лягам. Страхотно! Какво става сега? От душа не тече вода, но за сметка на това от лампата се лее като из ведро. Помощ! Работниците току-що пробиха още една стена на блока. Това е наистина ужасно. Братовчедът на Вълчо. Ох, вече ми бъркам имената. Братовчедът на Вълчо си няма и представа от ремонти. Казах ви. Чух, че последния път, като е бил в една къща, са направили толкова много поразии, че се е наложило 2 пъти да поправят покрива. 2 пъти? Да. Това всичко е абсурдно. В Германия. Подобно нещо никога не би се случило. Ние имаме ясни правила и никой не би наел неквалифициран братовчет. Да, Леля Орзеле е напълно права. Точно. В Германия хора веднага биха подали иск, но тук това изглежда нормално. Нормално ли? Ами по-скоро е типично, Феликс. Ето как се работи тук. Просто даваш работа на някой роднина и се надяваш никой да не забележи. Боже мой, как ще осъществя бароковите си мечти в тази бъркотия? Исках златна декорация и елегантни тапети, а сега имаме само мръсотия и разбити стени. Ох ти твоят барок! Не разбра ли, че този ремонт е чиста катастрофа? Мамо, може би просто трябва да попитаме Вълчо дали може да наеме друга фирма. Ау, ама какво става тук? Толкова много приказки за едното саниране. Имайте малко търпение, бе хора, всичко ще бъде наред. Господин Далаверов, братовчет ви изобщо не си разбира от работата. Всички виждат това.
до кога ще продължава тази абсурдна ситуация? Урзула, малко хаос е нормално да има, нали? Пък и братовчет ми е надежден. Пък сме си много близки, така да го кажем. Здравейте, скъпи мои! Казвам се Теньо Мишоков. Чух за вашите притеснения. Знаете ли, бих могъл да си поговоря сериозно с отговорните лица. Но ще го направя, ако и вие ме подкрепите на следващите избори. Аха, типичният политик. Той обещава всякакви неща, но дали ще ги изпълни, това е друг въпрос. О, Теньо, ти си нашият спасител. Ама разбира се, че ще получиш гласовете ни, нали, Марийке? Да. Но как наистина можеш да ни помогнеш? Ремонтът до тук е абсолютно бедствие. Вижте, аз познавам някои хора. Ще се погрижа господин Далаверов и братовчет му да бъдат изправени пред съда. Нужно е само малко доверие от ваша страна. Типично по-български. Винаги чакаме някой друг да ни спаси. Разбира се. Поредният политик, който само дава обещания. Поне е забавно да се гледат всички драми тук. Значи, трябва ли сега да гласува за Мишоков, за да спре всичко това? Искам си бароковия дом. Ако Теньо наистина направи това, тогава аз ще го подкрепя. Да, мамо, всички ще гласуваме за Теньо. Ще бъде хубаво най-накрая да имаме тих и хубав дом. Господин Мишоков, от лампата в моят апартамент се лее вода като из ведро. Трябва в собствения си апартамент да се разхождам с чадър. Това е недопустимо. Това е пълна катастрофа. На какво ще кажете за прозорците? Никой от тях не се отваря. Дори не може да се проветри. Това е непоносимо. Сякаш всички са заключени тук. Господин Мишоков, моля, елате в нашия апартамент да видите каква бъркотия е. Тази ужасна балконска врата във всекидневната ми не води до никъде. Как трябва да изглежда това в моя нов бароков стил? Какъв срам пред гостите ми. Мамо, твоят бароков стил така или иначе е кошмар. Може би просто трябва да се преместим в някоя пещера и там да заживеем. Дано пещерата да не е в ада. О, мамо, изобщо не се притеснявай. Сигурен съм, че господин Мишоков ще прави всичко. Господин Мишоков, всъщност вместо входна врата са ни монтирали прозорец. Племенникът ми Феликс трябва да се катери по него, за да влезе. Това е невъзможно. Да, това наистина е приключение. Но често казана малко абсурдно, нали? Това звучи като лоша шега. Не се притеснявайте, скъпи мои. Всичко ще бъде поправено. Ще уредя всичко със строителната фирма. Бъдете търпеливи. Всичко ще бъде наред. Надявам се, че наред не означава само повече хаос тук. Не, никакъв хаос няма да има вече. Аз ще се погрижа за всичко. Все пак съм мъж на честа. Мъж на честа. Ако човек следи внимателно как кимате с глава, със сигурност трябва да ви повярва. Мале, а да ви кажа какво научих днес? Какъв ужас, сега си сети. Пак ли нещо се случва? Тук никога не е скучно. Какво научи, Ля? Разкажи ни. В нашето училище има театрална трупа. Театър Фантастиш. И те участват в театралния фестивал. Завесата се вдига за немски език в Бургас. За немски език? И това е страхотно. Те учат немски. А който знае немски, той може всичко. Да, Леле Урзула. Ама тяхната пиеса се разказва за всички нас тук. Да, бе. Казва се Панелен рай 13. И те ни се подиграват. Подиграват се на всички нас. Това не може да е възможно. Никой не може да се подиграва с моите сънародници и моята страна. Това е възмутително. Ще спра тази наглост. Да организираме протест. Протест? Чакайте малко, хора. Вие дори не познавате пиесата. Може би става дума за съвсем друго нещо. Това няма значение. Аз съм патриот и ще защитавам страната си. Протест! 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 Теньо Мишоков! Теньо Мишоков! Теньо Мишоков! Теньо Мишоков! Теньо Мишоков! Теньо Мишоков! Теньо Мишоков!
Толкова време вече мина, а цялата сграда е с главата надолу. Какво е това саниране? Теньо Мишоков ни остави както всички политици, които само говорят, а после нищо не правят. Ами като депутат той няма много време. И при мен не е идвал отдавна. Единствено хубаво в тази ситуация. Имаме писмо. Писмо? Бързо. Абе, хора, пак е за тук. Как ще е за тук? Давай, по-бързо, по-бързо. От Теньо е! Все пак не ни е забравя. Я да видя. Какво? Измамник! Значи, Теньо наредил да съборят блока ми. Подозирах нещо подобно. Теньо иска на мястото на блока ни да построи мол. Мол? Абсурд! Типично за България. Нищо не работи както трябва, а сега иска да съборят блока, за да построят търговски център. Каква глупост само. Да, мошенник такъв. И мен ме излага. Ама танцувах всяка вечер. Не може да бъде. Съпругът ми Генчо се съсипва от работа, за да изкарва пари за нас. Няма да се преместя в някаква миша дупка и то под наем. Но проблемът е, че този Мишоков предаде всички ни. Обещани решение, а сега ни праща тая заповед за събаряне на блока. Всичко е за пари, за власт. Тези там горе въобще не се интересуват от нас. В Германия? Подобно нещо не би се случило толкова лесно, според мен. Добре дошъл в България, Феликс. Тук всичко е възможно. Защо пак да не се преместим в Германия? Хора, чуйте ме. Това не може да продължава така. Трябва да предприемем нещо и то веднага. Точно така! Такива са българските депутати. Лъжци. Измамник. Поклюв, мами! Лъжец! Успокойте се малко. Току-що говорих с министъра и ви казвам, нашият блок няма да бъде съборен. И се погрижи хората от строителния надзор да изчезнат. И ще наема нова строителна фирма, която да оправи нещата. Та, аз имам и други братовчеди. Феликс, събирай багажа, прибираме се в Германия. Добре, че поне имаме покрив над главите си. Хаосът ще го преживеем. По-добре, отколкото да се озовем на улицата. И освен това, защо му е на човек балкон, като се има балконска врата? Нека мислим позитивно. Важното е да сме живи и здрави. Да, живи и здрави, ама в буклука ще се отдавим. Да, победа е, че няма да загубим жилищата си, ама как ще живеем в тази какафония? Нали уж след санирането тук ще да стане рай? А то какво стана? Кошмар без край. За малко да забравя. Вече имаме нова табела за блока. Взех я тази сутрин. Мама! Господин Далаверов, какво е това тук? Тук не пише Парадайс 13, а Парадокс 13. Я да видя. Не, това не може да е истина. Аз поръчах Парадайс, това е катастрофа. Катастрофата си имаме отдавна тук. Но аз мисля, че табелата пасва идеално. Нашият блок наистина е парадокс. Нищо не работи както трябва. От лампата тече вода, вратата е прозорец, а сега дори и името на блока потвърждава всичко това. Да, Урзула е права. Не би могло да бъде по-подходящо. Разбира се. Господин Далаверов, това е възмутително. Нашият блок не трябва да изглежда като някаква карикатура. Ще посрещам гости. Разбирате ли? Успокой се, това е просто едно име. Ай, честно казано, парадокс пасва наистина по-добре. Дори бих го запазила. Наистина си е доста подходящо. Проблемите тук в блока са си малко парадоксални. Парадокс 13 е почти запазена марка. Може дори да станем известни! Следващия път, когато някой попита за пътя, може да кажем: добре дошли в парадокса. Добре дошли в Парадокс 13, скъпи